Здравейте на всички, аз съм Nevermind. Днес правя една кандидатура за Private серверът Hister SMP. Ако се казва по друг начин, може би е Hister, не знам. Но според мен е Hister. Има сигурно 5 постройки. На 12 години съм от град София. Игра Майнкрафт от една година. Съжалявам, ако ми прекъсва микрофона. И да започваме към кандидатурата. Ето е първата къща, която не се получи много добре. Доста се постарах. Много в смисъл хареса ми, но не знам на теб дали ще ти хареса. Ще се върне малко звука. Така. Ето изглежда постройка, която е на кула. Съответно може да се качиш за наблюдение, но е доста ниска. Но тук гледаш така. Но има и една редстон система, но не ще покажа накрая. Това е същата къща с детайли. Много детайли. Да, не съм обзавел и нея. Следващото, което искам да ви покажа е къмпингът, така се каже. Доста се посрах. Тези дървета съм ги сложила за декорации. Напълно дефалт съм, не са късъм дървета. Сложих тук слабо, но не ми се получи. Сложих бутончета, приличат повече на камъчета. И сега да покажем последната постройка, която не е сигурно най-яка. Това е една редстон система, напълно автоматична за лейт. Ето така работите. После ще му звънна. Да. Извинявам се за това. Чакаме да дойде. И тук се събират нещата. Това мисля да е за кандидатурата. Дано да ви харесам. Аз съм Nevermind. Вие сте моите, така се каже, нови в канала. Имах предишен канал, който не ми хареса. И затова направих нов. Това е от мен. Чао, чао!